След поредицата предсрочни избори и невъзможността на няколко парламента да излъчат редовен кабинет, вече сякаш свикнахме да ни управляват служебни правителства. Заговори се за прекомерна президентска власт. А на назначените от държавния глава правителства, освен да организират избори, се наложи да решават драматични кризи. COVID, после последиците от войната, инфлацията, горивата, цените. Справили се с управлението на страната кабинета Донев, докато чака в парламента да се разберат, ще се подкрепят ли с чий мандат. Оценката ще е на политолозите Слави Василев и Любомир Стефанов. Здравейте, господа! Здравейте! Кратко, точно и ясно. Справили се служебното правителство? Първо поглеждам господина, който има слабост към Дундуков 2, защото той ще каже да и вие веднага ще му опонирате. Знаете ли, господин има слабост към Дундуков 2 по простата причина, че на Дундуков 1 от срещата много често е било доста по-калпаво и това е много години назад. В случая, въпроса, който вие задавахте, правителство на Гълъб Донев се справя далеч по-добре от предхождащото го редовно правителство на Кирил Петков. Така ще ви отговоря. Добре. Преди да започнем да си говорим по сектори, най-горещата тема, защо според вас това правителство нямаше куража да внесе бюджет? Ясно е, че 6,6% дефицит за президента, нито за Гълъб Донев е добре. Огромните дългове, които би трябвало да вземем. И по-лесният начин е просто да удължим бюджета. Но така хората ще страдат. Не съм съгласен. Напротив, това е начин да се предпази бюджета от още по-големи изцепки, тъй като Народното събрание е в без мнозинство и там партиите знаят, че практически не отиваме на избори. Ма те също надават. Върху стария бюджет почва надаване. Но надаването ще бъде много по-голямо и много по-жестоко, ако правителство на Гълъб Донев беше внесало проект за бюджет и Народното събрание да си го разкрои както намери за добре. А сега този бюджет е правен от част от депутатите, които са там. Така е, но и депутатите имат възможност предвид нестабилната ситуация в Народното събрание да си обещават и популистки да играят с числа, както им дойде. Те така или иначе могат да го правят. Въпросът е, че президента не даде карт-бланш на Народното събрание да го разчлени техния проект за бюджет. Това е много... съгласен наполовина, естествено. Защото... Ма на цяло трябва да сте несъгласен, не наполовина. Да, на цяло малко трудно, защото... Тук като човек е прав, как да е несъгласен. Здравия разум казва така. Бюджетът очевидно е прерогатив на Народното събрание на правителството, което те трябва да формулират и с последствие да сносят отговорността и да го изпълняват. Да, ясно кой се е подписал, кой го е изготвил, през кои комисии минал, кой какво предложил. От друга страна, безпрецедентно вече се движим 2 години в сферата на политическа безтегловност от към изпълнителна власт. Тие 7 месеца прекъсване на продължаване промяната си, както се казва, още не в режим на оценяване на... Последствията. Да, последствията. И поради тази причина, от една страна е разумно, това е разумността, вече казва министър-председателя Донев, като човек, който е от сектора на труда, социална политика и така нататък, да има едно усещане, че гражданите имат нужда от подпомагане, но то не било да бъде популистко и затова предпазва себе си, респективно и своя ментор президента от нежелана политическа щета. От друга страна пък е бягана от отговорност, крайна сметка, защото бюджета трябва да има нови измерения. Виждате, че в парламента се опитва да се постигне консенсус. Да се съберат някакви хора, които казват, дайте да вдигнем това, седи колко си процента, но това седи колко си процента. От другата страна, остава мнението, стига сте си играли с числата, избори, както каза Слави Василев, а пък ние се каним да станем членове на еврозоната. Или едното, или другото, не може и двете, защото тези пари, които ги вземе сега, като заеми, трябва да ги връщаме един ден. Нарушавайки платежния баланс, всички останали други цифри, които се гледат от Европейската комисия, кой ще ни излезе сметката? Никога. И тънката сметка накрая за изборите. Депутатите искат да надават, но ако може някой друг да сложи платото, върху което те разсервират. Президентът пък не иска отново да бъде обвиняван в политическа протекция, която няма как да не се случи, тъй като той е човек, който движи политическия процес в България с добро и за лошо 2 години. Факт. Продължаване промяната е факт благодарение на неговата засилка или изцепка, нали, зависи как го гледате. Нещата, които се случваха преди това и след това също са инициирани от него голяма степен. Това, че другите актьори дали влизат в къси пасове с него, дали му помагат или му пречат, се и тяхната игра, но като цяло бюджета, за съжаление, се превръща в дъвка.
Така беше и миналата година преди... Всяка година е така, но то бюджета и избирателния закон, като личе са двата закона в държавата, които са фундаменталните. Така е. На някакво ниво, да, но те са едва ли не преддемократично. Т.е. мислим ги така, че да укрепим демокрацията, тя да работи. И си избираме 1, 2, 3, 5 механизма. Като сме се съгласили за избирателния кодекс, не го пипаме. Като сме се съгласили как се прави бюджет, не го пипаме. И логиката му е такава, защото нюансите показват политическия уклон на правителството, което управлява, а не на нагрода, дайте да изсипеме, защото идва Коледа, пък да отворим бездънния чувал. Добре, сещам се за друга тема, като каза бездънния чувал. Защо му беше на служебното правителство да се ангажира с нова ескадрила изтребители, при положение, че когато Гълъб Донев беше попитан защо не внася бюджет, той каза, дългосрочните политики се правят в Народното събрание и от редовно избран кабинет. Дългосрочната политика, свързана с модернизацията на армията ни, защото знаете кога ще дойдат тези изтребители. Защо трябваше да се прави сега? Ами защото има очевидно има една конюнктура, която премиера и президента трябва да се образат. От една страна нямаме изтребители. Въздушната ни авиация е приземена. Ма те няма да дойдат до година. Така е, обаче ако сега служебното правителство не вземе мерки и някакви решения, те няма да дойдат и 2028. Така че то е въпрос на преценка. Дали ще уважиш конституционната логика, която действително казва, че дългосрочната политика се прави от редовно правителство, а не от служебно правителство, или ще се съобразиш с реалността, че редовно правителство няма и все пак някой трябва да носи тази отговорност. Грипани се появиха там. Едни грипани се появиха там. Това е да носиш отговорност. Да носиш отговорност, значи да предложиш един модел за въоръжаване на армията. Временно, докато... Еми, такава беше поне... Такава беше конструкцията. Да закупиш изтребители, не е временно. Не, вземаш втора употреба временно, докато 2030 дойдат нашите F-16. Вземаме грипани, нали така? Добре, значи това пак е някакво там съчетание между необходимото и възможното. И за съжаление, когато политическата конюнктура в страната е такава, че няма кой да носи отговорност и трябва президента да го прави, той ще го направи. Независимо, че това не се нрави на много хора. Много хора казват, аз преди малко слушах внимателно какво каза господин Стефанов, че нали, в последните 2 години сме изпаднали в ситуация на безтегловност към изпълнителна власт. Това не е вярно. Има изпълнителна власт, има кой да предлага законопроекти на Народното събрание, има Народно събрание, макар да не е постоянно функционирало, и нещата се случват. Не, нещата не се случват. Нещата се случват доста по-добре, отколкото по времето на Кирил Петков. Въпрос на гледна точка. Госпожо Найденова. Не, нещата не се случват, защото са изключително циклични. Аз не давам политически оценки тук. Говоря за това, че през няколко месеца хората ходят на избори, избирателната активност намалява. Възможността да се създава редовен кабинет също е изключително трудна. И ако не е президента... В този смисъл нещата не се случват. И ако не е президента да носи отговорност, те нещата съвсем няма да се случат. Да започна от грипене, там ще бъда много кратък по тази тема, дали се случват или не се случват нещата. Моето скромно мнение, аз чисто биографично имам малко познати от тези неща, познания, родата ми памет, има спомени за други неща, като за авиация и така нататък, да ви кажа, че България няма нужда от никакви изтребители, абсолютно отговорно го заявявам, има нужда от Air Policing, има нужда от адекватни технологии, които позволяват територията да бъде отбранявана в 21 век. Така ще стане без изтребители. Другите да ни пазят. Не другите, ние ще допренесем. Вижте, реактивната авиация е лукс. Какво ще допренесем с МиГ-29? Няма нужда от МиГ-29. Стига с тези смехури. Тези техники са остарели, не вършат работа. За съжаление, малкото обучени пилоти с МиГ-29 загиват. Така е, ние другата година няма да имаме МиГове. Нема, ние ще имаме МиГове, няма да имаме кой да ги кара. Ще купим грипени. 28-30, която година да е. Няма значение. Оня съмнение за предпочитане на производител, защото имаме тясно интерес към тях, нали? Няма да ги повдигам въобще на страна, а ги оставам. Кой ще ги кара тия грипени? Е, какво да направим? Ама да приземим самолетите, да закрием пилотите? Казвам, че реактивната авиация е лукс, който преди е бил необходим, защото сме били част от един блок и нещата при нас случили по-налай. Сега сме при друг. Сега сме в друг, който има други... На 300 км има война. И нашите изтребители ще спрат.
Не, нашите изтребители ще пазят нашето небе. Въпрос на суверенитет, как така, как така ще кажете? Реактивната авиация не осмисля суверенитета, тя е част от елемента и концепцията на национална сигурност. Казвам, че 21 век казвате, вие има друго решение. Една доктрина, което, има друго решение. И други решения има. Третира за суверенитета на една страна, казва, че без армия. А каква армия има без авиация, нали? Това... той не е причинно-следствената връзка толкова правилна. Ама как хубаво се скарахте, обаче сега ще чуем едни реклами. Ще видим какво ще ни предложат. Да, праховете за пране и лекарствата срещу ставни проблеми. И веднага след това ще се опитаме да се разберем има ли съвременна армия без авиация. Стана ми страшно интересна тази теза. И какво сега? Ние се събрахме си да, говорим за... Да, стигнахме до изводите, че може да имаме суверенитет без авиация. Събрахме си говорим за качествата на това служебно правителство. Стигнахме до извода, че за какво са ни изтребители. Било то грипани, било то 16. За какво си купихме? То като цяло, това е логика и армията е лукс. Дайте да я закриваме не. И нея, нали? Не, такова нещо не казвам. Казвам, че авиацията не е причинно-следствена връзка с... Сухопътни военни сили... И толкова, така ли? Такива, от които имаме нужда, можем да поддържаме и да осигуряват нашата сигурност, да допринасят към блоковата така, в която участваме. Знаете ли, господин Стефанов, ние и болниците си трудно поддържаме. Дайте и тях да ги закрием. Има минимум функции, които държавата трябва да може да... Да, но бъркаме и локомотива. Чакайте малко. Държавата няма ресурс, който е толкова. Надскачайки го, влизаме в една спирала на харчове. Искате ли да ви кажа защо се налага ние да надскочим действително ресурса, който е толкова, аз съм съгласен с вас? Това е заради неадекватната военна политика в последните 20 години. И по някакъв начин сега ние трябва да се оправим. Тук съм абсолютно съгласен. Не е, нямаме нужда от реактивна авиация. Оправянето е да се опитаме да вземем самолети под наем, както предложи служебното правителство, за да компенсираме прозореца от време, в който ще дойдат нашите прословути F-16 и по някакъв начин да се задържим сухи над водата. А защо не си използвали момента? Именно тук съм абсолютно съгласен с вас, че 20 години без време е доста сериозно и вакуумът е чудовищен. Да не си преорганизираме армията въобще като концепция. Никакъв случай да се лишим от нея. Суверена държава без армия. А какво да направим? Да я направим модерна. F-16 какво е? Грипен 20 годишен или F-16 30 годишен. Не е точно модернизация в моите представи. Да го кажа така направо. Добре, обаче аз не очаквах да сте от клуб авиатор тук двамата. Добре ви се получава, обаче ме подсещате за границата. Какво прави правителството, поредното служебно правителство, за да намали мигрантския натиск? Виждате за какво става дума в цяла Европа и откъде минават милите, горки, мигранти, дето прескачат без никакъв проблем нашата телена оградка. Ами вижте, след като нашата оградка е телена и всички знаем, че тя оградката е телена, естествено много по-лесно да влезеш през България, за да отидеш в Европа, отколкото да влезеш през Гърция. През последните 2 години обаче, когато вие казвате за радост президента Радев управлява, са заделени едно сериозно количество пари за оградата, които не са усвоени по никакъв начин. Защото тази ограда не може да се построи и по никакъв начин да не се поддържа след това съоръжение. Да не говорим за камерите около нея и всичко останало. Тази ограда е зле замислена, защото... И да не правим нищо по този повод. Напротив, трябва да направим много повече. А правителството прави ли? Но все пак едно правителство, което непрекъснато му се натрапва от мнение като присъстващите тук, изключвам себе си, разбира се, в което непрекъснато... То биваше и вас да включите. Непрекъснато мандата на служебното правителство да организира изборите, то не трябва да излиза извън неговите сфери и правомощия, които са само да организира никой изборите. Никой не е казал такова нещо. Как да не? В това студио никой не го е казал. Добре. Я се замислих, аз съм човек, който най-често цитира решението на Конституционния съд, който каза какви са правомощията на служебното правителство. Това път не сте го казал. Ето правя го. Служебното правителство, според решение на Конституционния съд, има всички права и задължения като нормално правителство. Единствено не може да прави закони, защото трябва законодателен орган. Значи, може би не тук в това студио, но натискът към служебното правителство от политиците, които искат да вземат неговото място, непрекъснато е в посока, нали? Те не трябва да правят нищо, те не трябва да взимат никакви решения. Най-доброто решение на служебното правителство. Ето сега под натиска на протестите на синдикатите, а и на хората с проблеми около ТЕЛК решенията, правителството обеща в съвсем кратко
кратки срокове, да се промени системата, за да може хората да не чакат с месеци. Но кажете най-доброто решение, което това правителство взе. Подсказка. Не го обдълеш. Да, например, подсказвам ви. Аз веднага мога да ви кажа и без да ми подсказвате. Айде да видим дали... По отношение на газовата политика. Газ, и аз това ще я да кажа. Ето, виждате как се сеща. То просто е ясно, че той шамарът, който Кирил Петков зашлеви на българската енергийна система е толкова голям, че едва не му падна тялото на българската енергетика. И правителството на Гълъб Донев успя по някакъв начин да минимизира щетите. А те щетите щяха да са толкова големи, че нямаше да можем да... Минимизира е силно казано. Да кажа... Съгласен ли сте, господин Стефанов? Не. Само още, добре. Ама то не спряхте рекламата. Рекламите ги спряхме преди малко. Вие продължавате. Да. Аз така ще създам повод за реплика. Няма начин. Аз не смятам, че това е успех, тъй като продължаваме да надценяваме България. Значи ми радикален възглед, но ние надценяваме тая газова криза въобще за България. Част от нашата. Тези 3 милиарда кубични метра газ станаха нарицателен вален за състоянието на българската икономика. Колко са тези фирми, които потребяват газ? Колко хора работят там? Не, не сте прав. Ама вие днеска дойдехте такъв радикал. Вие свалихте всичко самолет от небето. Има значение от тези. Има значение и тези не станат такова значение, каквото им се предава. Всъщност излиза като димна завеса, да не се мисли. От производството на хляб до металургията всичко е на газ. Не дайте така. Вътрешен продукт. Да, работят на газ. Те имат нужда от точно този ресурс. Така, те не са останали без него, нали видяхте? Ема да, да, ама с 30% отгоре. Благодарение на колективни усилия, започнати по един начин, недобросъвестен, може би, недостатъчно добре изчистен, накрая служебното правителство, какво се опита да направи, да вкара Газпром обратно в къщите ни? Точно така, защото това беше единственото решение. И знаете ли какво Газпром всъщност... не ни се обадиха. Знаете ли какво всъщност става? Те не дигнаха телефона. Ние купуваме газ от Газпром. Посредници. Чрез посредници. Защо? Защото Кирил Петков развали... Служебното правителство какво направи? Извинете, ние си го купихме този газ 30% отгоре. Престанете да хвалите. Наценката е много че... по-малко, госпожо Найденова. Не, за онзи период наценката си беше такава. За периода на Кирил Петков, да. Да, защото казвате, то минимизира щетите. Чакайте, искам да ви прекъсна, аз задавате да ви попитам нещо. Защо цените спаднаха в момента? Защото служебното правителство купува от доставчици на Газпром? Така твърди, не. Защото имаме. Защото имаме диверсификация. Да пусне в експлоатация заветния и това няма да кажа. За четвърти или за пети път завъртаха кранчето, че не разбрах. Дадено, този път наистина вече започна да тече газ. Добре, ама цената на газа, нали значи, че не е функция от това, че министъра завъртал крана, този път ефективен. Точно така, цената на газа обаче е функция дали влиза газ в България, откъде може да влезне тя. И благодарение на обстоятелство, че вече интерконекторът или междусистемната газова връзка, както е правилно да се нарече, работи. Той имаме възможност да влезне и друго количество газ. Сега пак ще го поправя и пак няма да се съгласи, ще каже тук нали, тенденциозни представители, включително и водещата. Но самата шефка на Булгаргаз каза, че в последния месец това драстично намаляване на цената на природния газ с 40% се дължи на международната конюнктура. Благодаря. А през декември ще се наложи да повишим цената, именно поради повишеното търсене на международните пазари, част от които сме и ние. Абсолютно съм съгласен с Деница Златева и с вас. Международното търсене е функция в Европа на климата. Той все още е мек. Абе, мек. От другата седмица ще видите. Ама точно така. Значи си говорим за газа пак. Еми за декември вече си говорим. Газпром, Булгаргаз си поискаха 150. А колко процента българите се отоплят на газ? Чакайте да върна разговора в полето на гъща да го мерим точно. Защото тази статистика ме ми убягва. Ами парното е на газ. Значи не знам, цяла София се топли на газ. А парното не е само в София? Да. Добре, хубаво. Добре, а вие ще кажете ли, защото имаме 2 минути, нещо добро за правителството, ще кажете ли в крайна сметка едно добро решение? Едно добро решение? Да. Трудно ми е да се сетя. Да, едно добро решение. Давайте. За пръв път чух служебен министър-председател да казва всъщност кому е работата. Президентът беше му възложил да направи пълна ревизия на предходното управление. За пръв път разбрахме какво правят служебните правителства на този президент. Саморевизират се. Защото предишното редовно на Кирил Петков беше до голяма степен функция на предното служебно, в което те бяха министри, така нали?
Става разлика, че господин Кирил Петков взе инициативата в свои ръце и той реши да покаже включително на президента, че е способен да взима решение от името на... Той президент, сякаш не го потупа по рамото, тръгва им или... В началото го потупа. Точно така, той го потупа, знаете ли, защото той Бойко Борисов трябваше да си отиде. И факт е, че Бойко Борисов си отиде. За съжаление, отсъствието на Бойко Борисов не решава ребуса, защото... Ребуса, извинете, стана все още по-сложен. Точно така, докато той не го Слави решим... Трифонов си отиде и продължаваме промяната понамаляха. БСП се превърнаха в една средностатистическа партия от голямата левица на България. Ребуса става все по-тежък. Точно така, той става все по-тежък, докато не се реши в един момент. Ако простите дваната обаче за недоброто настроение, според мен става все по-прост. И решението е все по-просто. Какво е? Българските политици. Да закрием Народното събрание, защото аз днес реших, че вие сте с брадвата. Не, моите тези е съвършено различни. Шегувам се, президентска Република. Да направим така, защото... Това е роля на Народното събрание. Политиците да започнат като политици да се държат първо, а не като участници в долнопробен водевил и бурлеска. И второ, българите да сме ясно политиката какво е. Политиката какво е. Тя не е този театър, който не се сервира. Не, извинявам, се обижда на театралите. Това нещо, като гледаме там, Народното събрание, т.е. ние смяна на сцената, предизборното стилище, буката и залата. Как ще ги сменим те политици? Не може да ги сменим. Не, политиците. Разбирането, общественото ни схващане, какво е политиката. Какъв процес е и в нея какво се прави? Тя какво доставя, за да вложиш нещо? Това толкова време ще отнеме, за да ограмотим обществото. 3-4 години, оказва се, че сме пропуснали. Ако знаме, че са 20 години за това образование, сме пропуснали 34, може би 40. И ако следваме онази поговорка за английската ливада, мен ми става тъжно. Да, значи въобще не за английската ливада и понеже не може да сменим нито политиците, нито хората. Можем да сменим кое? О, не! А, не! О, не! Различна система си мисля, че хора произвежда същите проблеми. Челюсти свърши! Благодаря ви! Беше изключително приятно да си говорим с вас, включително и за авиация. С зрителите на предаването ни ще се видим следващия вторник, веднага след новините в 8 вечерта.